Така да го направя Шумен такова, ама. защото... Шумен ама. Adjust the input volume. Ти ако го намалиш съм по-тих ли? Сега добре ли се чувам? Антони не се чуваш, ако си мислиш, че говориш сега... Не, връщам го. Брат, Антон, просто ли го прави, защо не се чува? Не си го направи. О, 90 ъгъла! Something's wrong with him. That's not human, man. You're not. Тук бягам как изглежда. Не е нормално. Омага, там е тъмно, към тъмното. Винаги тъмното е правилен отговор. Ама аз не искам сам първи страх, май. Не знаеш съм. Не бе. Врата! Врата! Усещам го. О, врата! Там си. Тихо, че не се държа. Давай, чудовище. Брат, чудовището буквално го няма. Може би на почивка, не знам. В отпуска е. Ето! Ето сигурно на дена е. Вие сега тук. Бил от нега, бил! Човек. Fortnite! Ей, О. Давай, Андоне, ти си. О! О! Под мапа съм. А не, спа. Брата, моля ме паднете. Не, никакъв шанс. Don't leave me alone here. No problem, my friend. Иване, спра! Ома, може да пустваме. Я? Ома да можем. Скучи. Во. Моля те да го застреля, просто го застреля. Лепка. Баси рандома, брат. Ма аз не се тютнах. Sorry, man. Окей, добре сме. Дева, изпуснах си чизкейка, бе. Ба майка там. Аз ме трябваше да Това е, служа на правим този път го правим. Андон, ти как го направим на рапа? Братле, може да спидранем играта и да я рефондим. Още едно в енерджи. Ти ще го взела. Къса... Не бягай, бягай. ясно. Импостор, Among Us. Stop fucking running from me! Не можеш. О май гад, не можеш. Не, това съм аз. Това не си Не, тук може. Аз се крия, fuck you. Данчо! Мазна бача. Как да фак е дропнал? Мазна бати. Това не е сигнала мазна бача. Като видите някой е мазна бача. Аз не бачил. Аз не бачил. Да, stay in the light. О, мага. Station, фон, към фон. Не, station. Няма стейшн, има казино от къде. Окей, значи трябва да отиваме на East, West и другото. Виждате ли тези лампички, брате? Трябва да ги светваме. Да, тези работи трябва да ги светваме, да ги обдърпваме.
Какво правиш, бе, брат? Свети зелено трябва, като свети червено, тогава само му се бара трябва. Да не се премести на дивана, бе, брат. Ретард ли си? Свети червено. Окей. Аз си казвам, че си ретард, братле. Ай. Много е просто. Защо играем? Защото живота не зависи от този ретард. Игра се на ръка. Добре, ще... Махай, бегай. О, шит. О, шит. Отвори! Идвам, отвори! Адоне, ти най-лошия съотборник, братле. Ти си най-лошия съотборник. Заклевам се. Не! Заклевам се. Отвори. Не. What the fuck was that? Брат, oh my fucking god! Не, брат, той спря. Брат, стига ще свърши. Що ще свършиш, бе, ей? Трябва да сложим нещо в нещо. Ко? Крица. Your little pussy belongs to me. He was running for my taco. Тринайсет, 14, 15, 18, 19. Почти съм сигурен, че знам къде са всички. Негър. О, шит. Иди да ти имам там, моля се. Що? Some kind of abstraction. But there is no real me. Only an entity, something illusory. And though I can hide my cold gaze, and you can shake my hand and feel flesh gripping yours, and maybe you can even sense our lifestyles are probably comparable, I simply am not there. Махай своя негър. Не, брате, ти ни трябва. Готово. Тука? 205? Лук. Това има нещо. Оп. 17, 5, 6, 4. О, shit, oh fuck. Oh, shit. Братле, право е. Знаете ли колко левел има още? По-хубаво да не ви казвам. И
Антоне, моля те, оцели мястото. Бегай, напред. I see. А що правило кожного туди? Fuck on my neck and fuck on my neck. Аз съм ехо. Аз съм гей. Намерих мисля.